Здравейте, са момчета, аз съм Real Mystery и днес продължаваме с 6-ти епизод на Survivor Being Hunted. В миналия епизод бяхме в индустриалната зона и не взехме всички камъни. Защото... Чакайте сега, това е много важно. Добре, бил съм си и нощ, не помня. Сега ще се върнем до началния остров, за да оставим камъка. Двата фрагмента, които имаме до камъка. И идеята ни е да намерим райфъл в индустриалната зона, защото там има най-много къщи. И доколкото като играх на миналия свят, има най-хубави предмети, поне за свързано с оръжие. Тъй че ще търся там райфъл, който ако не намерим до 10-15 минути, просто ще се откажа. А! Ние вече сме на 13 камъка. Та, има райдъри вече. Което не е хубаво. Ето тук не е камъка между другото. Да, дано то да. Така, оставам камъните и ще дойда на и тази къща. Не знам какво мислех толкова много време за другото. Тук просто има патрони, аз патрони за пистолета съм супер добър. Между другото, а райдър не ме е гонил. Дори не знам колко са бързи, той даже някъде отиде. Бе, по-хубаво да го няма. Не осъзнах, че сме толкова напред с играта за 6 епизода. За 120 минути, като се замисля, не е изобщо добре, даже се движим много бавно. Но аз за никъде не бързам. Сега, отиваме на 3. Май беше на 3, да, на 3. И убираме този пистолет. Няма вземам вам даже. Бре, няма... Няма никакви подозрения. Извинете. Бай, то някакво го чух и за... и филмирах се суперно. Супер силно се чува това е. Той е супер надалече, ама. Това е риски, знам. Ето да се четете нищо, че това вече май сме го отваряли. О, има много роботи, между другото вече. Повече роботи се няма се инкризва, това е максимум, който може да има. Райдъра му има взе. Добре, трябва да идем сега. Ей, тук. Където е индустриалната зона, би трябвало. И... Той епизод като цяло смятам да търся само райфъл. Това е един долнара между другото тук. Не е само куче, аз мисля, че е само. А, да! Така!
Добре, те са супер силни. Те ако ви видят, ви умирате просто. Аз добре, че имах пушка. Мислех да ходя без оръжие между другото. Главният проблем на това е, че... Ти не му видя, че лута къща, да? Чай да го видя на сайт пак. Тия на конете са супер гадни. Аз пък и как се натресах в тази ситуация направо. Дай да презаредим по студията по ми. Така сейвам и отивам. Като отидем ще ядем между другото. Зависи какво имам за ядене. Ще изчакаме да паднем. Добре, това е планината. Няма да ходим явно. Да, няма да ходя за райфъл. Мислех, че тук обърках зоните просто. Това е планината и както виждам не върза супер много от началото още. Та, единствения проблем на тази зона е, че е много голяма. Но... И че има от много от уния с пушките. Но аз вече имам такова, cutting power, тъй че. Това не ми е проблем, че тя с пушките ги има. Та, на 50 хънга, добре, още се хилвам. Намерихме даже един камък, който е хубава. Зоната наистина е доста голяма. И колко виждам, много ни върза. Та тук няма никакви плашила. Нито райдъри. Поне до сега не съм виждал райдър, пък плашилата се спълнват нещо, дед прилича на пузе, пак такива работи няма. Това, дедо го правя тук, много гаден камък спот между другото. Не исках да стрелям, просто след като разбрах тия райдари колко са силни. Искам да запазя максимално патрони, ако случайно се случи да ме атакват. Между другото тая зона да ще изчистим супер бързо. И ще изям това, вместо да имам друга храна, защото това знам колко ми хилва, пък искам да се върна макс хилът. Очудващо, наистина бързо минаваме тази зона. И аз вече почнах да се освобождавам инвентар. Което е доста добре. Ако не загубих светулката, давно не съм я загубил. С другото остават ни още 2 камъка и минаваме играта. Може да се случи в този епизод. Но сигурно няма, защото то камък може да го намеря бързо, но и да ще стане този епизод по-дълъг и другия ще стане супер кратък и да ще ги направя двата по около 15 минути. Което не знам, мисля, че ще е по-добра идея, но ще видим. Може пък един финален епизод, който да е по-кратък, да е по-добър. Ще го реша в последствие. Ще го разберете ви което от този епизод. Зависимост от това колко време. Ама...
А, добре, чакай, помислих, че те ходят във водата. Добре, ето го последния камък. Пак няма да стрелям, ще пусна. Ще пусна влак, защото по-комфортно ми е с часовницата, тъй че ще пуснем това, дето. Дето много не го умея. Та. Добре, видямо. Тук ще е по-добре часовник. Но. Ако не отида за влак, ще гърмя. Добре, тук рискувам. Най-много да трябва да бя бандаж, ако мога да се. Не, да, той даже не. Въпросът е, че там гората има. И между другото, взехме тези камъни от тази зона. Изключително бързо. То добре, че. А, то това е оня с пушката. То добре, че имахме късмет. Да са доста наблизко. Защото лодката е тук, ние буквално сме минали един път. Сега това ще нагоня ти, че има и отгоре. Добре, сега ще стане по-интересно в тази зона. Аз продължавам да бягам. Няма да стрелям. Мисля, че. А, добре. Сега, между другото, супер лоша ситуация, то му е да трябва да го убива. Но май се измъкна, добре. Тръгна да бягам сам. И. Чакай, това. Какво ме гони в момента? Това нормално работа се. Да, вот, това е нормална работа. Те ма гонят. Това също е нормален робот. Ще запада огъня. Тъй всички ще се привлекат насам. Въпросът е никой да не дойде отгоре и ще се измъкна като цяло. Защото те сега ще се заинтересуват тия в огъня. И аз ще мога да ескейпна много десно. Ма куче. Така, доста добре. Тук. Няма пром, не знам дали му изчупвам крак, съм от тук. Ай. Не знам доколко е сейф сезонито. Знам, че стените тук работят по много як начин. Full damage не знам дали има обаче. Както виждате, по стени му е да се създам много яко. Даже аз няма се очудя, ако в момента мога да се изкача и това. Само трябва да мога да се захвана за стената. Като цяло почти. Айде да направим този епизод малко по-дълъг. Не, добре, май не можете. Мисля да свърша с този епизод на камъка. Ще се върнем до камъка и то даже май ще стана 20 минути до тогава. Особено ако трябва да джукваме пак райдери и такива работи. Няма някак с пушка, не знаю. Така, връщаме се в лодката и отиваме за камък.
Тази зона в момента става доста опасна.